Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Brawl Stars, на новия апдейт и така на тези ето тук, където си не знам Wasabi или с кой. И нека да започваме. Взимаме си един бройлер, примерно Colt. И ще играем на нокаут. А започваме! Трябва да направим възможно най-много победи за сушито тези ласави неща. Така, започваме. 3, 2, на бум. Така, let's do this. Много харесва на Colt. Не мутацията, ами... Как да го нареча? Апдейтом, не апдейт. Айде, как да го нарека? Много ми харесва на Colt Wasabi-то, да. Много ми харесва на Colt Wasabi-то, защото чупи всякакви стени. Браво, загубихме първата игра, не е проблем. Така. Не, аз не съм може би няма да играя с Colt. Да не е задължително дори да с Wasabi даже. Ще си играя с Едгара и даже не е задължително на такъв мод. Ще играя на... Айде пак на нокаут. Трябва да направим няколко там 6 или 7 победи, за да вземем сушитата. Да дигнем малко купи и... Да. Абонирайте се, харесайте видеото. Напишете искате ли част 2. И така. Да започваме. Така. Така. Аз съм много съм тъп. Както винаги. И както винаги нашия двор не е слабия. Да. Така да спри малко да говоря. За да се концентрирам. What the fuck? Така, чакам отново да загубим, както винаги. Трябва да ги убият на по едно са. Как измреха, бе? Странно. Може станем един, да не го убият. Браво, бе! Майко мила! Според мен да играем на ето това. Сега ще ви покажа. Ето тези на звездичките или на Brawl Ball. Пред мен Brawl Ball ще е по-добре. Ще вземем тези парички. Тук, какво става? Нищо. Тей. Целта ни е да вземем поне едно суши, да не се падне ласабите на някои герои.
Така ще бъде много добре. This is so lame. Ще се върна. Може би ще се върна, аз не знам дали да заходим. Да се връщам. Тук сме 9. Back on the grind. Ще спока да изподава. Така. YOLO! Woo! Ще да стане много зле. I could do this if I wanted to. Let's try harder. I could do this if I wanted to. Не е проблем. Аз съм свикнал да губя. Имаше един мап, той беше много хубав. Според мен ще е най-добре да играем на 5 в 5. Ако не взема едно суши и до там видеото. Ти гърни, не беше напуснал, човек. Ти го удариха веднъж, той вече... Ще го включим, мистер Пи. Ти пак какво ме направи? Не ти колко ми игра. Така, ръшкаме. Нещо. Биде! Почти победихме. Да, победихме. Много яко. Още една игра. Ще вземем суши. Суши. Няма ли да напишете долу в коментарите. Обичате ли суши? Суши. Аз... не. Пишете идеи за други игри. Каквото искате. Ow, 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 ow. First takedown. Lala. Така. Помахме се. Да бием. Будем. Побеждай.
продължаваме тази игра. И свършваме видеото. Така, доста зле се развива. Може би целта за това видео да взема едно суши и се пави някое васаби. И може да е това. Успях да убия бибето, биберона, бибето. Can't believe I have to do this. Скачам му. Това е много силно. Не знам. Като играхме за дъжка си. One takedown victory! Буя! Сега да видим какво ще падне от сушито. Сушито... Ход. Не. Да, скъпото. Абсолютно нищо. До тук ще бъде видеото. Абонирайте се, харесайте, пишете искате ли още такива видеа на Brawl Stars или на други игри или на каквото искате. Чао!